Какво ден продължава? Георги Ганев от Продължаваме промяната, Демократична България е тук при мен. Здравейте, господин Ганев. Здравейте и благодаря за поканата. Поканихме ви, за да си говорим за инфлацията, доходите и изобщо пътят на България за приемане на еврото. Датата е 1 януари 2025 година, посочена като дата за приемане на еврото. Често сме ви ползвали като експерт-економист. В случая тази експертиза я упражнявате образно казано и в парламентарната ви група в Продължаваме промяната, Демократична България. Затова ви поканихме с тесен профил и да ни кажете какво се случва. Последно с вас говорихме от разстояние, от кулоарите на парламента, когато ми казахте, че наистина не сте особен оптимист, че ще догоним тази дата, но все още има шансове. Към днешна дата как изглежда картината? Мога да ви опиша в моята глава сценария, при който влизаме от 1 януари 2025 година в еврозона, т.е. ставаме членове на паричния съюз, да бъдем формално точни. Защото много се говори за оптимална валутна зона, между другото това е много важно нещо, което трябва да кажа. България е в зоната на еврото от 26 години. Т.е. всички говорения за това дали България е оптимално да е в тази валутна зона или не е оптимално да е в тази валутна зона, са за преди 26 години. Те са решени. Сега въпросът не е дали България ще е в зоната на еврото, а дали ще е в еврозоната, т.е. член на паричния съюз, който седи на масата и участва в вземането на решения. Това е въпросът в момента. Ние сме в еврозоната и така или иначе, и с валутен борд, и като членове на еврозоната сме вътре в зоната на еврото. Но да се върнем към сценария, който исках да опиша като възможен за 1 януари 2025 година. Да. Той включва следното. На Европейския съвет средата на 24-та, който идва юни месец, най-вероятно той ще се проведе след европейските избори. Тогава ще излезе и доклада конвергентния за България и другите страни, които са извън еврозоната, но са членки на Европейския съюз. И най-вероятно с малко, но няма да изпълняваме критерия за инфлация. Това към момента изглежда най-вероятният сценарий. Големият въпрос е, понеже България очевидно върви към изпълнение на този критерий в съвсем близко бъдеще, говорим месеци, дали този Европейски съвет ще вземе сравнително гъвкаво, то ще бъде безпрецедентно, това го прави малко вероятно, но гъвкавото решение да се каже на България действайте по подготовката и ако до края на годината излезе доклад, който казва, че изпълнявате критерия, става от 1 януари 25-та година, което е решение, което ще трябва да се вземе на Европейски съвет декември 24-та. Обикновено толкова малък период между решение и влизане никога не е имало. Но ако те дадат знак на България, че тя може да се готви, това е сценарий, при който влизаме. Поръчваме си доклад. Това във всеки един момент всяка страна членка може да направи. Ама можем ли да си го поръчваме във всеки един момент, защото и това се подлага на съмнение? Абсолютно всеки един момент всяка страна може да си поиска конвергентен доклад. Отговора винаги ли е позитивен да се изготви този доклад? Не, мога да ви дам за пример доклада за Латвия от 2006 година, когато тя беше извън инфлационния критерий с 0,1 процентен пункт, не изпълняваше критериите и не стана тогава член на еврозоната, стана 8 години по-късно и нещо подобно. Но да, Словакия тогава заедно с Словения, която стана член още 2007, си поръчаха извънреден доклад, извън нормалните доклади за 2006 година. Така че във всеки един момент всяка една страна може да си поръча доклад. Да разбирам ли от това, което казвате, не ви слагам думи в устата. Питам ви дали така да правилно съм го разбрала, че този доклад, който очакваме юни месец, началото, да, то е общо за всички. След изборите най-вероятно. Да, то е общо за всички, не е само България там. По-скоро ще бъде негативен. По инфлационния критерий с много малко, но поне моето очакване е да. Все още съществува някаква извънземна малка вероятност да още тогава да влизаме в критерия, но по-скоро няма да успявам. Ако получим този доклад, наистина влизаме в хипотеза. Дано да не. Но влизаме в по-вероятната хипотеза. Според вашата експертност, този доклад да е негативен. Автоматично ли се отдалечаваме от 1 януари 25-та? Или тук наистина има проценти, за които вие заговорихте, да поискаме втори доклад и този втори доклад вече да ни направи членове? Тоест, хайде да не го казвам така членове, но да приемаме еврото за наша национална валута от 1 януари. Сега, отдалечаването от смисъл, стоенето далече от тази дата да бъде датата за еврото, няма да се увеличи, нито да се намали от този доклад. Той зависи от данните за инфлацията. Данните за инфлацията са това, което ни държи далеч.
в момента. Така ли, и то е така от 2 години насам. Тоест, самия доклад нищо няма да промени в тази ситуация. И отново за мен ключовото няма да е самия доклад, който ще каже, България не изпълнява инфлационни критерии и за разлика от всички други критерии, между другото, инфлационният е този единствения, по който никога никакви компромиси не са били правени. Примерно, дълговия критерий, знаем много добре, че 2/3 от страните в Еврозоната никога не са го изпълнявали. Не направиха ли компромис за Хърватия? Точно по този критерий? Така. Обяснете го, да, защото... Да, нека да го обясня. Хърватия беше достатъчно близо по инфлационни критерии, за да можеш изключването на една-две страни от критерия, нали, защото, както говорихме с вас, критерия не е най-ниска инфлация, критерия е най-добра инфлация. И когато Европейската централна банка изключи 2-3 от страните с най-ниска инфлация, казвайки, че тя не е добра, а се дължи на вътрешни проблеми на съответната страна, тогава общото ниво на критерия се покачва. Именно това покачване в случая на Хърватия за първи път изключването на 2 или 3, не помня точно, страни от критерия направи така, че с тях Хърватия не изпълняваше критерия, но без тях тя го изпълняваше. Сега тук можем безкрайно да спекулираме дали това е едно рамо от страна на Европейската централна банка или изключването на тези страни е било резонно, но ако те бяха включени, Хърватия нямаше да изпълнява критерия. В нашия случай най-вероятно при изключването на дори 4-5 страни пак малко ще сме извън критерия, така че не би трябвало да очакваме дори да бъдат изключени страни като проблемни, ние да сме в критерия към юни. Но тенденцията на българската инфлация е съвсем категорично ясна, че към примерно септември, данните към септември, почти сигурно България ще е в критерия дори с трите страни с най-ниска инфлация в Европейския съюз, което означава, че ако си поискаме конвергентен доклад, който да излезе примерно през ноември, ще изпълняваме този критерий. В моето съзнание с много висока вероятност. Големият въпрос е дали нашите партньори ще се съгласят датата да е 21 януари 2025 с доклад през ноември. Това е големия въпрос. Това ще бъде безпрецедентно, отново казвам, и брюкселската бюрокрация мрази прецедентите, така че хич не е сигурно. Колко смятате, че може да утечем, образно казано, жаргонно във времето с еврото? Ами вижте, ако излезе в края на годината доклад, който България изпълнява всички критерии за членство, това е позитивният сценарий. Това ни сценарий. Дава огромния аргумент, още дори да не стане от 1 януари 25-та, съвета юни 25-та година да вземе решение за 1 януари 26-та, въз основа на този доклад. Защото през нечетни години не излизат редовните, до които те излизат само на четни години, през 2 години. Последният доклад за България ще е бил положителен и ние ще можем резонно да поискаме от съвета в средата на 25-та да вземем решение за 26-та. Тоест, стига да изпълняваме инфлационни критерии, датата 1 януари 26-та е почти сигурна. И сега да ви попитам нещо, надявам се да ми отговорите като експерт и икономист, а не като депутат от в момента една от формациите, трудната които работа, крепи да. И съставлява правителството. Имаше ли как инфлацията да бъде овладяна по-успешно с други мерки в финансовата политика от страна на властта? Така, айде да го кажа последния начин. Едно правителство винаги може да тури известен похлупак върху инфлацията, но с мерки, които моята либертарианска душа хич не би харесал. Значи, това може да се натискат административно цени надолу, може да се играят танци с теглата на потребителската кошница, нещо, което знаем, че Гърция беше направила на времето и това се установи по-късно. Може да се упражнява политически натиск върху търговци да не увеличават цени, примерно, като се разбра, че телекомите ще индексират своите услуги, да им се окаже един натиск да не го правят. Всичко това е възможно, но това са мерки, които струват повече, отколкото е ценността за приемането на еврото в рамките на една година. Дали да е по-бързо или по-бавно. Така че да, една държава може да натиска нещата надолу. Може, разбира се, административно определени цени изкуствено да бъдат задържани, да не растат, да речем, парно и така нататък ток, което ще създаде огромни проблеми в системите по-нататък. Те сега световните пазари показват по-ниски цени, една друга тема в подхващам, а пък ние тук си държим високите цени и тук има въпрос голям всъщност, от към Кевър. Не си ги държим по-високите цени. По-високи. С Георги Ангелов коментирахме точно тази тема и той каза така, че се изумява как в България продължаваме да плащаме по-скъпо при положение, че цените са други. А в България плащаме скъпо, защото системите са крайно неефективни. За съжаление, това
изисква големи капиталовложения, да речем загуби по трасе и така нататък. Това важи за вода, важи за топла вода, важи да, за и последните данни на НСИ показаха, че там е инфлацията в момента. И разбира се, в момента в енергийните цени по-скоро процесите са надолу. Виждаме, че да речем един бензин е с 20 и няколко стотинки по-надолу, отколкото беше през септември. Говорим тук за топлофикациите, за газа също говорим. Да, за при топлофикациите имаше задържане на ръста на цените, за електричеството също, за водата също. Видяхме как водата скочи на някои места. Отново е едно решение политическо. Дали държавата да натисне, да не се качва. Това означава да натиска независимия регулатор, защото което не е, не е правилно. Хич не е правилно. И затова ви казвам, то може да стане. Но с мерки, които никак не са правилни. Добре, закъсняваме. Разбрах ви, че имало е начини, други мерки, които вие не сте привърженика, но е имало как смятам, да се намали инфлацията. Би трябвало да си намали инфлацията по естествения начин, който се случва в момента, само че по-бавно, отколкото ни се ще на всички. Последният ми въпрос към вас е свързан с кампанията, която трябва да се проведе. Има заделени средства, ако не се лъжа. Конкретиката в средствата като число в момента не мога да кажа, но има такива за хората, за всички нас. Какво ще се случи, като приемем еврото? Ако щете и това, което наблюдавахме в Хърватия като пример, за това влизайки в магазина, цена в евро, цена в лева. Това вече го има. Между другото, аз си купувам книги на гърба, на които вече ги има и в двете. В магазините хранителни, аз не съм виждала такова правих нещо. Правих си миналата седмица резервация в хотел, тя ми беше изпечатана и с двете цени. Това ще стане масово, когато стане ясно кога ще е датата. Закъсняваме ли? Не. Обикновено около 6 месеца преди датата започват да върват паралелните цени и траят някакъв брой месеци, решение на самата държава, след датата. Продължават да са паралелни цените, за да могат хората да сравняват преди след. И в двете валути. Така че имате време. Според вас няма закъснение. Според мен има време, ако получим някакво... Именно това ви казвах, ако ни кажат през юни месец, добре, гответе се, при положителен доклад ще влезете. Незабавно ще започне и това, като част от подготовката. Но самото паралелно съществуване на цените е нещо, което всички очакват. За него много се е говорил. Много по-важно е на хората да бъде обяснено какво ще стане с логовете им. Какво ще стане с заплатите, пенсиите. Те вървят вече някакви кампании, между другото, като именно, видя, те са, точно, те са много важни, за да могат хората, както ако си спомняте, преди 25 години вече, малко под 25, когато превалутирахме, махахме 3 нули от лева, също ставаше същото. Всичко се преизчисляваше. И влогове, и заплати, и пенсии, трябва ли да има и цени. Готовност държавата, като казвам държавата, по-скоро визирам властта. Не държавата, властта да е в готовност за един план за действие, подобен на Хърватия, за това да наблюдава и да налага санкции на недобросъвестни търговци. За спекулации. Страшно важно е това. Страшно е важно тези, които се опитат малко да хванат риба в мътната вода, да бъдат санкционирани, за което обаче държавата има известен капацитет, но огромна помощ ще бъде наблюдателността на самите граждани. Тоест, държавата трябва да създаде условия властта. Чрез да речем един ап, човек като види в магазина нещо скандално, да речем някакъв скок на дадена цена между 31 декември и 1 януари, веднага да може да сигнализира. Тоест да има приложение. Защото е много трудно всичко да се следи. Държавата няма този капацитет. Приложение, което да се изработи, примерно, за да се подават сигнали. Да. Това може ли сигнали? Да се случи толкова бързо? Може да се случи. Даже подозирам, че нашите партньори от Хърватска сигурно имат такива приложения, така че може директно да се ползва този опит. Знаем, че там това в известна степен сработи, защото там цените почти не нараснаха след влизането на евро. Един политически въпрос имаме към новини. Скептик ли сте вече към днешна дата по отношение на ротацията? Голяма разправия за това външно министерство. Няма да ви задавам въпроса защо толкова е важно това външно министерство и надценява ли се то. Задавам го вече от 2 седмици насам. Очевидно, много е важно това външно министерство. Чисто политически и его може би съм има. Съм скептик, даже си мисля, че ротацията ще се случи почти сигурно. Но напълно разбирам всички политици, които покрай това събитие, рационално, в интерес на своите партийни формации се опитват да извлекат възможно най-много. Благодаря ви, господин Ганев. Благодаря Георги Ганев от Продължаваме промяната, Демократична България, народен представител към днешна дата в студиото на Твоя ден.